И здравейте хора, аз съм Shadow Pro и днес ще играем GTA 5, но ще се опитваме да кантарим с колело. Това видео е специално за Роската, който докато си карал колелото си паднал и си изпъкал лаките. И това видео е специално за сега за него. С колелото. Той е направо се пуската. А те не. Ще има линк до в описанието за неговия канал и се не знам къде да учи колелото. Ами, ще се вземем Бенхи. Това да кажем. Чакай. Knuckles, Anka. Сега такси Бенхикс. Аре, къде са тия Бенхикса? Или аз съм сляп, или не съм наистина сляп. Чач, ехо. Ево. Ой, въпреки колело колко и малко. Няма да взема друго колело. По-бързата процедура. През това време отидете в описанието и се абонирайте за неговия канал. Той гони целта от 10 абоната. Ще съм много радостен, ако го направите. И аз не знам какво. И той ще е много радостен, така че моля, зарадвайте ни. Се абонирайте. А пак аз гоня 60 абоната! Точно малко микрофона се забрал. Чакайте хора. Оправих микрофона. Оправихме радиото. Ай сега намери байк шопа. Той е тук. Че, той е там. Играя без карта. Защото съм читър. И се изключих. Защото аз не съм жена да не знам мапа. Разката. О, има жълто. Най-тъпия герой на състав. Много дълго уили нещо. И ще се опитам да направя уили с колелото. Това е видео специално наистина за Роската. Да бъде от болницата. И задето си причинил това с колелото, моля абонирайте се за канала ми. Моля. Майко! Той е много добра душа. Още няма видео. Бах ти тъпя. И тук бия една газ-пирачка и мале... Дъмп! Какво правиш тук, бе? Какво правиш? Яйла, няма да бягаш я. Само си помисли. Само си помисли, че ще бягаш. Ай, в Пилград и вечка. Колелото мой са води. Мой са това. Са тия колела, бе, защо се отказваш още на втората секунда, бе? Виж, аз съм... Съм тук на гумата, тя ме яда. Хора, някой мъч с фирма преди нас. Аз се викам, че меката го иде. За разко.
Третата минута, какво Уили прави? Аз дори сега правих Уили с мотора, но това е друго въпрос. Не се мъчили. Как ще паднеш? Сега вижте, идвам ей тук, ако може без да се изстрелвам, и трябва да кантаря поне до ремаркета. Минавам го, значи до края. Това беше това, бе. Значи сега ще му зона го кажа за видеото. Майко, колелото ми направи 360. Ама във въздуха. То не баш 360. Какво е направо и аз не мога да отговоря. Аз знам, че с Q-то му е спиратката. Ако... Как да спра напредна? Ако някой не знае как се спира напредна, ами сори, бе. Натискате Shift и малкото и не работи за колелото. Фак. Спрувай. Q. И сега. Почвам. Сега почвам. Аз 2 минути не мога да направя много или като хората. Не че не направих, ама... Какво беше това, бе? Кога ме изстреля? Сега, хора, почвам. То малко кога почнахме... Аз пък продължавам да натискам Shift-а и аз се чуя, що ни кантаря. Между другото, хора, трябва да скочите с колелото, за да почнете да кантарите и да натиснете контрол. Така е при мишка и клавиатура. Давате W, Space и давате W и контрол, като го отпускате от време на време. Ай, давай, какъв е този камион тук? Още съм назад. Аре, 30 секунди, моля те, 30 секунди, моля те, издръж. 30 секунди, ами! 8-та минута е за розката. И това беше от мен, хора, надявам се да ви харесва видеото, специално за розката и